Добре дошли в успешните наши деца. В това издание напускаме пределите на България, прикосяваме Азия от край до край и достигаме Япония, страната на изгряващото слънце. Едно място, доста далеч, но не чак толкова, че да не бъде превзето от нашите талантливи и можещи деца. Една пловдивчанка учи японски в Япония. Това изглежда трудно занимание, но не по-малко трудно е било за нашето момиче да стигне до там. Вижте нейната история. Гост на предаването днес е Деница Гугова, момиче от Пловдив, което учи една година в Япония. Здравей! Здравей! Можеш да го кажеш на японски. Минасан, конничила! Дени, да започнем съвсем от начало. Ти си възпитаничка на Свети Кирил и Методий, хуманитарната гимназия. Да, да. Как беше там? Как завърши? Страхотно. Завърших с отличие, с отлично... отлична грамота, пълно 6. А петте ми години на образование ми дадоха изключително стабилна основа, която в момента и много ми помага в университета. В класацията на пловдивските гимназии, хуманитарната гимназия не стои на най-високо място. Според би трябвало. А би трябвало? Да. Да, това ще да те попитам. Ти какво мислиш? Каква е подготовката там? Подготовката е изключително стабилна, защото ние сме профил, който изучава не просто английски език. Ние изучаваме много стабилно и български език, и българска литература. Изучаваме философия. Въобще хуманитарни науки, които ни помагат да се развиваме не само в обществото, но и самите ние като хора, като личности. И ти определено си използвала обучението в хуманитарната гимназия като стъпка, като един постамент за много добра следваща стъпка. Отишла си да учиш японистика в Софийския университет. Да. Аз съм чувала, че много трудно се влиза. Какво е необходимо? Да, наистина е много трудно да се влезне, понеже специалността е само за 15 човека от цялата страна. И е необходимо да имаш отлична диплома, да имаш отлични оценки на матурите, и разбира се, отлична оценка на изпита в самия университет. Всичко 6. Всичко 6. Отгоре до долу. Да. Ти го постигна. Поздравления. Да. Благодаря много. Ти вярваш ли, че ще успееш? Честно казано, имах малки съмнения, но... Колко малки? Малки, наистина. Вярвала си в себе си. И да. В подготовката. Какви хора се събрахте в японистиката? Изключително разнообразни, но всички много сериозни хора. Хора, които мислят наистина за бъдещето си, хора, които наистина искат да успеят и хора, които са изключително открити към и отворени към останалите. И може би много смели хора. Да, българи, да, да се заеме с японски език. Да. Труден ли е японския? Аз знам, че е труден, но ти вече си го учила 2 години. Какво ще кажеш след 2 години учене? След 2 години вече не мога просто да кажа, че се трябва постоянство и постоянно да се преговарят нещата, защото е изключително различен, както и ти каза, и има много неща, които са далеч от нас, българите. И трябва Например? Да се... Например, писмената им система е напълно различна. Тоест, те се учат 2 като азбуки, да кажем, отделно се учат иероглифи, които са... Защо 2? Ами, защото си имат азбука за техни си думи, чисто изконно японски думи. Имат и, как да кажа, азбука за записване на чуждици. Тоест, в един текст много бързо можеш да разбереш, ако някоя дума идва от чужд език. Обикновено те идват от английски, разбира се. Другото може би едните са стари писмени знаци, а след това е надграждано за новите думи. Не. Нищо не е надграждано. Всичко си от едно време. Но просто, понеже Япония в момента изключително много се отваря към западния свят, и изключително много навлизат думи от английски език и от други езици. Тази втората писмена система се използва много. Но това, което може би е най-различно за нас, са иероглифите. Да. Които са около... Мисля, че вече са около 3000 задължителни за ежедневна употреба. Тоест 3000, които са ти необходими, за да можеш спокойно да си четеш вестника, например, или да си гледаш предаванията по телевизора. Ти колко иероглифа знаеш? Обикновено човек пита за даден чужд език, ти колко думи знаеш на английски или на немски, а ти колко иероглифа знаеш? Ами надявам се вече да се поне към 2000-2500. Тоест вървиш към максимума за начинаеш чужденец, така ли? Да го кажем. Да, всъщност това си е за тях, за самите японци.
Това са иероглифи, които са приети, че са необходими, за да си живеят нормално ежедневния живот. Но естествено има още 6000, които са специализирани за различни това науки. Това е аналога на нашите 1000 думи, които са ни необходими, за да водим елементарен разговор. Да, нещо такова. Какво е най-трудното, освен писмеността в говоренето? Какво е най-трудното в японския? Освен писмеността, тяхната граматика е изцяло наобратна. Тоест, ние мислим с подво глагол и след това допълнение, докато те мислят с подво допълнение глагол. Допълнение глагол е накрая. Да, глагол е накрая. Това е малко по-трудно в самата реч. Но другото е, че в японски много често се изпуска се подлога, изпуска се и допълнението, някакси само с глагол. Остава се само разбират. Глагол? Някакси да, се получава, че понякога само с 2-3 думи могат да се предадат неща, които ние предаваме с 10, например. Те за това имат хайко. Да. Харесва ли ти хайкото? Страхотно е. Хайко е простичко, но същото време изключително дълбоко, изключително трудно. Някакси по-японски така. Да, има българи, които се мъчат в тази форма да пишат. Всъщност аз получих от една моя приятелка японка, получих книга Хайко, в която имаше даже и две от българи написани. Сериозно? Да. Изключително интересно беше. Добре, ние малко се отклонихме към японския език. Аз искам да те върна към Софийския университет, да, който ти е дал възможност, може би университетът ти е дал възможност да отидеш една година да учиш в Япония. Как се случи това? Самата програма всъщност е на Министерството на образованието на България. Така. И тя беше само за студенти, които са първи курс в Софийския университет или в Великотърновския, понеже там също изучават японски. И беше интервю, на което те задаваха много различни въпроси, разбира се. И колко накрай... места имаше първо? Да видим там за колко... За едно място. За едно място се борихте. 15 души от София и още няколко... Да, всъщност бяхме 11 човека. От моя курс не всички имаха смелостта да се явят на интервю. И от Велико Търново имаше един човек. Интервюто на какъв език беше? То си беше на български, защото те знаеха, че ние сме още първи курс и... Какво се изисква от една българка, за да отиде в Япония? Какво гледат? Какво гледат? Да. По-скоро търсят, как да кажа, аргументативност. Търсят да видят твоя нюх и твоето желание наистина да отидеш и да научиш това, което ще научиш. Тоест, те искат да желание. Са сигурни, че ти не отиваш на екскурзия. Да. А отиваш да учиш. И да. Ти се възползва от това. В кой град беше? Аз бях в един град Хирацка. Всъщност, то е в съседната префектура на Токио. Много близо до Токио. И мисля, че Йокохама е... Да. Йокохама е административният център на тази префектура и е най-близко. Да, Йокохама съм го чувала. Да. Явно е малко градче, малко-малко, колко души население? Не знам, но е много по-голямо от Пловдив, изключително. Да. Да, там при тях са съвсем други мащабите. Какво те впечатли най-много в Япония? Знам, че този въпрос е толкова общ, че много трудно може да се отговори, но асоциативно ми отговори за първото, за което се сещаш. Първото, за което се сещам е точно както и ти каза за мащабите, защото там сградите са огромни, изключително красиви сгради. Но другото е, че в жилищните сгради, всъщност те са изключително много близо една до друга. Тоест няма го това, което ние в България имаме изключително, как да кажем, широки улици или паркове между жилищните пространства, там имат, може би, около педия. И много, много нагъсто живеят всички. Това за мен беше изключително странно. Аз се чудех как е възможно така да живеят, как могат дори да дишат там. Как успяват да дишат? Как си осигуряват спокойствието? Имат сигурно някаква философия. Да, не знам доколко могат да са спокойни в ежедневието си, понеже те са изключително забързани. Работата ми е изключително тежка, изключително изискваща изключително много отговорност. И всъщност предполагам, че с телевизия е основното, което им помага да се отпуснат. Но те пътуват и много. Когато имат възможност, пътуват много. В Япония има къде да се пътува определено. Излизат някъде на широко. Да. Да се разходят, шегувам се. Предполагам, че тази забързаност на японския начин на живот се е принесла и в начина на обучение. Да. Да, този ритъм имаш ли го при тебе, там където ти си учила японски?
и как го понесе? Имаше, аз всъщност не очаквах, защото тук не бях свикнала чак на такова темпо, докато там трябваше много бързо да науча много думи, да науча много иероглифи, за да мога да поддържам ниво в клас, за да мога да разбирам за какво се говори. Но там има изключително много подготовка вкъщи преди самите лекции. Тоест ти трябва предварително да си запознат с текст, примерно върху който ще се работи, с думи, с всичко. Това е точно обратното на българската система. Да, ние обикновено го правим след това. Ние отиваме на урок, след това се подготвяме. Домашна работа вкъщи. Да. А там първо се подготвяш за урока? Да, там изрично ни бяха казали, подгответе се допълнително, да можете да четете, да разбирате текста. Ние тук просто ще го обсъдим и допълнително, ако трябва, ще се уча и граматическа конструкция. Добра ли е тази система, този начин на работа, според теб? Според мен е изключително ефективно, защото хората и самия ритъм в клас е много по-бърз. Много повече се усвояват нови неща и е по-лесно за самия човек да знае къде се намира, да знае какво му липсва като знание и така нататък. Но за нас чужденците е малко странно. Затова аз в началото имах малко проблем, докато свикна, че трябва предварително да се подготвя, не след това. И изисква изключително много отдаденост и отговорност, за да можеш да си кажеш, добре, сега сядам и се подготвям специално. Отдаденост и отговорност са думи, които вървят с Япония. Да, определено. Определено. Какво е особеното при студентите японци? Говорихме в предварителния разговор, да, че те не са като българските студенти. Ще разкажеш ли на нашите зрители? Особеното при тях е, че те подхождат, наистина, отново ще използвам думата отговорно, те подхождат наистина отговорно към уроците си, към университет. За тях е много важно да имат високи оценки и да имат много добра квалификация. Защото там да пробиеш и да работиш в хубава компания, голяма и известна компания, трябва да си много образован, трябва да имаш всичко необходимо като квалификация, като също и като поведение, също и като отношение. Защото при такъв огромен народ, с толкова много млади хора, тази състезателност е много силно изразена. Например, аз сега имам приятели, които ще са трети курс и те още от сега се подготвят за интервю. Те имат специални уроци как да ходят на интервю. Какво? За работа. А имат да учат още поне 2 години? Да, имат да учат още 2 години. Но вече се учат как да кандидатстват за работа? Да, как да кандидатстват, вече дори се опитват да ходят и на пробни интервюта за работа. И много често ме ми е било много интересно да ги виждам как са облечени официално в кампуса. Много така стилно, официално, всички изключително сериозни, въпреки че те всъщност са по-млади от мен, защото те влизат в университет някъде на около 17-18 години там. И, например, хора на по 19-20 вече са официално облечени, ходят на интервюта, подготвят се, учат, те имат много уважителен език, който за тях е изключително важно, за да могат да си намерят работа. Защото в Япония, освен, че трябва да работиш бързо и ефективно, трябва да знаеш и как да говориш към висшестоящите. Трябва да знаеш какво да ти е отношението към клиентите. Има някакъв етикет, който е абсолютно задължителен, нали? Да, който при най-малкото отклонение от него може да ти коства работата. Ти успя ли да усвоиш нещичко от този етикет? Да, всъщност тези часове за този уважителен език, те бяха изключително важни. И бяха специално обособени. Защото Кейго се нарича този уважителен език. Той е много важен при каквато и да е работа в Япония. Защото ти, дори да работиш в компания, където нямаш пряка връзка с клиенти, пак към висшестоящи трябва да се обърнеш по по-официален, по-специален начин. А когато работиш с клиенти, тогава е изключително важно какво е поведението ти, как говориш. Защото там е такова съзнанието, че клиентът е този, който на теб ти помага ти да имаш своята работа. Така че към клиента се обръщат изключително уважително, към себе си някак си, не че принизяват себе си, но говорят много, много скромно за себе си, а другите всички са някак си на пиедестал. Което това в България го няма въобще. При нас е малко, как да кажа, когато имаш работа с хора от сектор услуги. При нас го има на теория. Да. Как си не го прилагаме. Да. Ние винаги сме най-отгоре със самочувствие.
Да, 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 да. Да, ти си имала възможност да се докоснеш до един абсолютно непознат свят. Какво носиш оттам тук? Какво те промени? Той успя ли да те промени по някакъв начин? Нещо промени ли се завинаги в теб? Мисля, че отношението ми към хората се е променило. В каква посока? Аз и преди да замина бях много така отворен и открит човек, но там някак си желанието да помогнеш на други много се задълбочи. Желанието да да си учтив със всеки, да накараш всеки да се чувства спокойно и комфортно. И също така, аз понеже много обичам религия и култура, имах много достъп с тяхната религия шинто и будизмът, който те имат, особено дзен будизъм. Носи изключително много спокойствие тук. Изключително много, как да се изразя, точно един такъв душевен мир, който наистина ми е необходим в България, понеже понякога много неща могат да... Да, точно това ми, да, в момента ми мина през ума. Оттам да дойдеш тук, може би е шок. Всъщност, макар да. И само след една година. Всъщност да, шокът е наистина голям. Понеже там свикнах много бързо, аз не очаквах даже. Свикнах много бързо и на отношението на хората, и на начина на живот, и на начина на обучение. А тук в България някакси, въпреки че има правила, някакси не се водим по тях. И самото общуване с хората понякога носи много голямо, как да кажа, напрежение. И нервност, и напрежение. Да, определено напрежение, да. Още мъничко да те върна на отправната точка на нашия разговор. Да. Какво пък от образователната система на Япония ти възприе и смяташ да използваш в живота си? В смисъл на стила на обучение, начина на мислене. Това имам предвид, понеже все пак сме предаване за образование. Определено ще използвам подготовката предварително и за напред в живота си, за каквото и да е. Било за лекции, било за интервю, било за работа. Подготовката предварително е изключително важно нещо. Това да отделяш наистина времето и вниманието си на уроци или да научиш иероглифи или каквото и да е изключително важно нещо. Вниманието към всичко е важно, защото ако не обръщаме внимание на нещо, то закърнява в един момент. А когато обръщаме внимание, то започва да расте и да се развива. Така и ние можем да кажем със сигурност, че сме развили себе си, че сме пораснали все повече и повече, че растем все повече и повече. Какво искаш за себе си? Сега ти се връщаш обратно във втори курс. Да. И отново си заек почти. Да. И ти предстоят 4 години да учиш японски и японистика в България. Да. И какви са ти плановете все пак? Добре, това ще го миниш, то е ясно. Да. Какви са ти плановете? Това, което аз, с което бих искала да занимавам, са преводи. Да, някакси приближаването на двете култури, българска и японска, понеже... Аз казах много положителни неща за японския човек и за японската култура, но и ние, българите, имаме много положителни неща, които на тях им липсват. И които на мен ми липсаха много там. На мен ми направи впечатление сега от твоя отговор, че ти нямаш намерение да се връщаш в Япония. Всъщност имам изключително желание да... Имам изключително желание да се върна в Япония, но за сега трябва много подготовка за изпити, за нови програми, по които мога да кандидатствам. Искаш да учиш още малко там? Искам да уча, да. А имаш ли шанс да работиш един ден там? Има ли шанс за българин, за чужденец, да се интегрира в това общество? Шанс има, но винаги те приемат някакси като чужденец. Дори и да говориш техния език и да се смееш с тях и да пускаш техните шеги даже, някакси винаги те приемат малко или много като чужденец. Интеграция няма напълно винаги. Mm-hmm. Това мисля, че почти за всяка държава. Да, вероятно. Но ти мисля, че си готова да приемеш този риск. Да. Кажи по-смело, какво искаш? Още една година учене там, усещам, че няма да ти е достатъчно. Ами надявам се за тази една година да науча много повече неща и да се развия много повече в сферите, в които аз желая. Например, сферите за преводи, за комуникация, но много бих се радвала да се занимавам с нещо свързано повече с култура, с религия.
Всъщност, не знам, за една година се надявам, ако мога така да се запозная с правилните хора, за да мога да започна и работа или нещо такова. Един труден въпрос ще ти задам накрая. Виждаш ли между Япония и България онази допирна точка, в която би намерила своето място? Или още е много рано да се каже? Вау, всъщност не е много труден въпрос. Да, знам, че е труден, но може би в културата или в икономическите отношения, търговия или нещо, не зная. Ти по какво си падаш, освен по религия? А по какво друго? Падам си много и по култура, така че може би нещо като културен обмен, нещо като дипломация между двете държави. Ако може така да се получи. Деница, аз ти благодаря за участието в нашето предаване и ти желая много късмет. Много се надявам след 4 или 5 години нашето предаване още да съществува, ти да си завършила и отново да имаш какво да ни разкажеш. Ще кажеш ли няколко думи на японски като за край? Добре, разбира се. Минасан. Минасан. Кио мо риши тереби о горан кудасай маште. Макото ни аригато гозаймашта. И превода. Уважаеми зрители, благодаря ви, че днес гледахте DC телевизия. Много думи каза за толкова кратък превод. Да, трябваше да бъде много уважително. Така ли? Уважението носи допълнителни думи и удължава фразата. Изключително много, да. Добре. Много ти благодаря, че ми позволи аз пък да се докосна до Япония чрез тебе и до един много далечен за нас свят. Деница Гугова беше наша гостинка днес. Дени отново се връща в Софийския университет, за да продължи обучението си оттам, откъдето го е прекъснала, за да поживее малко в Япония. Ние пък ще отделим минутка на два текущи конкурса, за които можете да кандидатствате, ако имате нужда от изява или пък от награда. Обявено бе деветото издание на Националния литературен конкурс «Поетични хоризонти на българката», посветен на разградската възрожденка, поетесата Станка Николица Спасо Еленина. Организатори са Община Разград, Съюзът на българските писатели и Регионална библиотека професор Боян Пенев. В конкурса могат да участват всички желаещи от цялата страна. За целта трябва да се представят до 3 стихотворения на свободна тема, които да не са публикувани в книга, на страниците на периодични издания или социалните мрежи в интернет. Конкурсът е анонимен, стихотворенията се представят напечатани и неподписани по 2 екземпляра в непрозрачен плик. В големия плик се поставя малък с един екземпляр от стихотворенията, подписани и придружени с биографични данни за автора и адрес и телефон за връзка, както и снимка на автора в малък размер. Малките пликове се отварят след като журито изготви класирането на участниците. Творбите изпращайте на имейл адреса, който виждате изписан на вашите екрани или на адрес Разград, пощенски код 7200, булевард Белилом 28, Регионална библиотека професор Боян Пенев за литературния конкурс. Интернет-порталът Православие.бг стартира национален конкурс за студентско есе, посветен на въпроса за ролята на християнството в съвременните европейски общества. Звучи ли невероятно днес да си съвременно мислещ млад европеец и едновременно с това християнин? Повечето хора споделят убеждението, че църквата и гражданското общество не могат да съществуват заедно, че тези две понятия взаимно се изключват, пише в последната си книга «Църквата в съвременния свят» отец Радован Бигович. Духа на тези размисли порталът отправя предизвикателство към всички студенти, които се интересуват от духовните процеси в европейски и в глобален план, да споделят своята гледна точка за бъдещето на християнската традиция в една секуларна и мултирелигиозна Европа и да дадат своя отговор на въпроса «Има ли място за Бог в нова Европа?». В конкурса могат да участват български студенти, обучаващи се в български и чуждестранни университети. Есетата може да се изпращат на имейл адреса, изписан на вашите екрани. Те трябва да бъдат с максимален обем до 5 стандартни страници. Краен срок за участие – 10 октомври. Наградите са парични и предметни. Есетата ще бъдат оценявани от компетентно жури, от православни богослови, писатели и журналисти. Най-добрите ще бъдат публикувани в портала. Ако желаете да участвате в някой от конкурсите, но не сте успели да запишете имейлите, проследете повторенията на успешните наши деца. Следва рубриката «Актуално от образованието».
Учебната година започна с анонси за преструктуриране на училищната мрежа в Пловдив. Продължаваме да ви показваме различни позиции по въпроса, въпреки че той вероятно ще стане актуален в навечерието на следващата учебна година. Така или иначе, от сега синдикатите в образованието са единодушно против. Ето мнението на синдикалния лидер на браншовата организация в КНСБ. Синдикатът на българските учители доколко сериозно приема анонсите за оптимизация на училищната мрежа в Пловдив? Има ли наистина основания да бъде направено такова нещо? Общинският координационен съвет на синдиката на българските учители днеска прави съвещание, изпълнителния комитет, и тук ние ще вземем нашето решение, нашата позиция относно тази оптимизация, за която се заговори през месец август в град Пловдив. Моето лично мнение в момента, което аз мога да изразя като общински председател, че това не се налага, тъй като до този момент тези малки основни училища се справиха прекрасно с делегирания бюджет. Освен това има общинска формула, която се прави всяка година в началото, и според тази формула те бяха подпомагани с средства малките училища. Така че на мен не ми се иска да бъдат закривани училища в Пловдив, тъй като едно нещо закрили се, после много трудно ще бъде открито. Къде виждате бомбата в целия този проблем? Къде може да възникне конфликтна точка, ако се тръгне към обединяване на училища? Ако се тръгне към обединяване на училища, бомбата ще възникне, ако останат учители на улицата. Ако не бъдат на работа. Ако се окаже, че за някой няма работни места. Сградния фонд, там имате ли притеснения? Сградния фонд също ми притеснява, за да не стане както междуучилищния център. Вземи ли се сградния фонд, продаде ли се на някой, след това вече то е ликвидирано това училище. Няма го. Приключило. Както и детските градини преди години също бяха унищожени по същия начин. Така че тази идея, която се прокрадва в момента, не е добра, и мисля, че ако продължава да се говори по този въпрос, тук трябва да се направи една среща синдикати, работодатели, дирекция образование, община, и да се сложат картите на масата и да чуем какви са мотивите за това, което предлага общината. А разговаряли ли сте с работодателските организации по въпроса? Така, предварителни консултации имате ли? Значи, предварителни консултации на този етап нямам, тъй като това беше един... Използва се момента, когато всички бяха в отпуска. Нито някой уведоми синдиката на българските учители. Това аз го научавам в последствие, че се е завъртяла една такава тема в града. Успешните наши деца направи месец от старта си и вече могат да ви поканя да ни пишете с вашите предложения за герой на предаването. Сигурна съм, че някъде там има много успешни деца и младежи, които заслужават да бъдат представени. А кой по-добре от вас ще знае кои са те? Пишете ни на посочения под долу имейл. Очаквам предложенията ви с нетърпение. Ще се видим отново в неделя.